ние живеем в една демократична страна, в една развиваща се икономика, в която неизменно навсякъде, във всички нормални европейски страни и всички нормални областни градове е налице и управление, и опозиция, за да се чуват в един диалог и в един дебат се раждат едни добри идеи за града. Тъй като това не го наблюдаваме в последните години в Монтана, ни даде надеждата и ни провокира да се включим в тази битка. Аз се радвам, че до мен е един от кандидатите за общински съветници, Кристин. Нашата листа е най-младата листа в България. На мен лично като гражданин и избирател ми омръзна да виждам едни и същи лица в управлението на града и след това, след изборния ден, повечето граждани се вайкаме за какво са същите. Вайкаме се от състоянието на града ни, от състоянието на инфраструктурата, състоянието на водопроводната мрежа, състоянието на липсата на инвестиции, липсата на интерес. Ами, когато правиш един и същи избор, няма как да чакаш друг резултат. Затова ние сме тук, за да предложим един друг избор и заедно да се борим за по-добрия резултат. Какви са първите неща, с които ще се захванеш в случай, че бъдеш новият кмет на Монтана? Категорично едно от първите неща, които ще направим е да се слушаме в гласа на избирателите. Това ще стане посредством създаване на едни тристранни съвети, в които да се включат граждани, работодателски организации, синдикални организации, защото гласа на гражданите е притъпен в последните години и е време аз като представител на тях да отворя страницата и да започне управлението на Монтана да се развива посредством общ диалог с всички останали, защото реално, за съжаление, избранниците на народа в повечето случаи забравят къде са тръгнали, забравят кой им е дал право да упражняват тази власт и, за съжаление, наблюдаваме как едни срещи на кандидати за народна любов се случват в промеждутък веднъж на 4 години. Следващите 4 години забравяме, че тези хора са ни гласували това доверие, затова и ние на 30, още в понеделник, тъй като не искаме да е част от предизборна кампания, ще обявим създаване на един обществен съвет именно в този офис на монтажна база, където ще се опитаме да съберем умовете и хората, двигателите на развитието на Монтана и заедно съм убеден, че ще се борим за това Монтана да е един по-добър град за живеене. Към днешна дата съм член на Националния съвет по биологично разнообразие към Министерството на околната среда и водите. Заедно с моя екип се борим за това да се създаде един природен парк Северо-Западен Балкан, обхващащ територията на повечето планински общини в област Монтана и част от общините в област Видин, в това число и водоема Огоста. Посредством този природен парк язовир Огоста ще се превърне, освен в едно място, в което в момента рибарите си упражняват своята дейност на риболов, имаме инвестиции за садки за рибопроизводство, ще се обособи като един такъв туристически обект, в който в интерес на истината имаме природното благо на територията на областта и през наша територия да минава втори по големина миграционен коридор на птиците, Вия Аристотелис. Голяма част от тия птици намират свое местообитание язовир Огоста. Така че чисто от екологична гледна точка и от гледна точка на използването на ресурса на водоема, това благо би трябвало да се употреби. Допълнително с това, аз като така млад човек, предполагам и Христия на същото мнение, вие също, харесват ми парковете в Монтана, но ако имам създадени условия да се разхождам на фона на гледката на Стара планина, язовир Огоста ще ги използвам. Така че ние ще входираме в общината един проект за обособяване на зона за отдих, пешеходна алея около язовир Огоста, която да спомогне за това той да се превърне в една любима дестинация. Освен язовир Огоста, през Монтана минава и река Огоста. Река Огоста, която за съжаление е оставена в едно ужасяващо състояние. Онзи ден посетихме поречието. Транспорт е в... Той няма нужда от коментар, защото го няма. С обиколките си по селата забелязваме как в едни населени места имаме едни симпатично изглеждащи спирки, на които автобус не пристига, защото такъв буквално няма. Този проблем може да се реши по два начина.
Първият начин е допълнително дофинансиране на превозвачите с оглед на това, че наистина автобусните линии за малките населени места и крайните квартали на Монтана в интерес на истината от икономическа гледна точка на този етап са нерентабилни. Затова държавата и общината биха могли да създадат допълнителни условия за дофинансиране на превозите, за да може да си вършат сметката частниците. Ние това, което можем да предложим извън това нещо е създаване на едно общинско предприятие за транспорт, което спокойно би могло да упражнява тази си дейност и тогава няма как управляващите да имат оправданието, че частниците не искат да упражняват тези линии, защото са нерентабилни. Нали, това е социална услуга и ние не трябва да гледаме само от икономическа гледна точка на транспорта, трябва да гледаме от гледна точка на това, че всеки гражданин на общината трябва да има равен достъп до всички институции, било то частни или държавни на територията на областния град, така че твърдо в предстоящия мандат ще се борим за нормализиране и за поява на обществен транспорт, какъвто в момента няма. Това, което наблюдава с болка е как в повечето общини, в това число и в община Монтана, този тип публични обсъждания се случват някак бяло, някак без хората да разберат. Имаме дори общини, не мога да конкретизирам, в които се обявява, че ще има обществено обсъждане след датата на общественото обсъждане. Това се прави целенасочено с цел да няма интерес на тези обществени обсъждания. Аз като кандидат за кмет хванах този нелек товар с основната уговорка да нямаме политически личности, да нямам чадър от някъде, да не ни се казва какво ще правим и как ще го правим и твърдо си държа на тая независимост. Хората, които съм избрал, са наистина млади хора, които искат Монтана да се промени, хора, които искат да живеят в един по-добър град, твърдо се застават за всичките си кандидати. За да се движи и да успява един човек, за съжаление му трябват и ляв и десен крак. Крайно време е в Монтана да имаме лявото, за да може града да се развиваме и ние като личности и обществения разговор за доброто да започне.